Какво е Европол? Европейската полиция, разбира се, но с какво точно се занимават те? На първо място се борят срещу международната и организирана престъпност, киберпрестъпността и тероризма. Ето тук се появява търговията с фалшиви и пиратски стоки, защото в тях естествено участват организирани престъпни групи. Знаете ли, че тези групи си докарват огромна печалба на гърба на производителите, създателите и търговците на оригиналните стоки? Също така искам да напомня, че тези продукти вредят на здравето, сигурността и материалното състояние на хората. Значи, целта на Европол е да спре организираните престъпни групи, защото те се занимават с производство и търговия на незаконни и некачествени стоки. Това си е мащабна работа, защото в случая загубите не са само парични. Не, че тези загуби са малко, но ако се погледне всичко в по-голяма перспектива, ще видим, че има неща, които са доста по-разрушителни. Нека да обясня. Всички неща, с които сме толкова свикнали и използваме в ежедневието си, са стигнали до нас благодарение на интелектуалната собственост и патентите. Правилата на интелектуалната собственост гарантират, че всеки един изобретател ще получи каквото заслужава от своите изобретения. И така е справедливо. За какво говоря ли? За смартфони, готини обувки, лаптопи, игри, плейстейшъни, часовници, вие ми кажете. Всичките тези неща могат да бъдат фалшифицирани, а и не само те. И какво прави Европол по въпроса? Разбира се, като всички полицейски служби, прави акции с цел да осуети тези престъпни групи. Една такава операция е на нашите сайтове. С нея, всъщност вследствие на нея, са спрени почти 1000 сайта, които се занимават с незаконна търговия на некачествени стоки. И също така в тази операция са включени служби не само от Европа, но от Северна и Южна Америка и Азия също. Само за да се ориентирате още по-добре, трябва да споменем и операция Opsun, която е всъщност насочена към незаконните храни и напитки, които са си доста голяма опасност. В резултат на тази операция Европол задържа над 10 000 тона незаконни храни и над 1 милион литра незаконни напитки в общо 57 държави. Ето за какво става въпрос. Европол работи с други агенции, като например Службата на Европейския съюз за интелектуалната собственост, но това вече е друга тема и за нея ще научите другия път.